Аз съм Ленди Сажия и днес ще играем Clash Royale. Първо така влязох в едно друго. Когато идете, влязох в друг клан. Не можете да влезете, понеже е пълен, но ако искате долу в коментарите ми напишете да си направя клан и ще си направя за вас. Така, ще съберем краун честа. Също така, шубното е, че махнаха 2 върс с 2. От геймо, дай ми го лък. Така. Да видим той с какво ще започне. Така, това ще го смахна. Ще го сърдим долу. И предложите долу в коментарите с коя програма да снимам, защото му бездина. В момента не с коя в момента снимам. Е малко преебано. Оп. Добре запнах. Тук да се справям с този балон. Бе там са си добре. Виж, този балон няма хит, няма. Знае ли са? Клоп. Няма хит. Окей, съм бомбата хитна. Не знам защо му би... Колко съм урън струва. Направо подвижете друга програма, с която да снимам. Здрав. Мама ти. Тези лиски да изкобвам взимам. Така. Моля ти, не се спи. Yes. Хляда живота. Така съберем и за Fire Spirit. Окей, имаме и за Fire Spirit. Колко с Fire Spirit имаме за лопен. Защото не си е много често. И аз пък често на Clash Royale, понеже нали трябва да разнообразим. Мама ти. Ами долу пък на цяло аз му взема талата. Чакай, взема талата. Той може да вземе моя, аз си взема неговия. Ако иска да чувам втори лео принцеса, може би. Може би може да напише коя друга игра да играем, защото мобилна. За таблет. Няма да си казвам сега в момента марката на таблета, защото не искам. Много боком ще спрете ми преди. Окей, това с парки ще го запна. Задължително. То нищо много отворен съм направил. Ето ще направим. Хоп. Между това да убим спайката. Склоп и изим зап. Няма да сбъркам, че не зап. Виж сега спайката. Айде пъти ще уби. Момиче! Ако хитне, мале, че да бъде гадно. Беше хитнал. Само той не значи, че има още един да запишем. Колкото беше един. Той ще е рип кули. Да свали едната, ще му свали двете. Джако гледа. Ема, изперти. Еми, GG, my friends. Good game, дами. Добра игра беше. Де за краун честа. Ще трябва да сложа едно с парки. Ще мисля. Мога да се пани този електро и Nightwitch. По-добре. Колкото електро. Също знаете ли, че Nightwitch убива едно електро? Сега ще ви покажа един реплей, гледа го. Може да... Също така Иван като 03 направил YouTube, нали... Така Nightwitch с електро, качи... Имаш един реплей, къде? Електро, Nightwitch... Защо? Така не. Не е това. Не е тук. Това тук не е. Тук няма Nightwitch. Nightwitch е тук, къде няма електро. Електро... Тук няма Nightwitch. Искам само да ви покажа един реплей. След това преминаваме и към видеото. Тук има трилегодарки, тук е било. Ето този реплей. Но и ми хареса. Гадна колко малко. Странно. След малко се държа.
Хора, върнах си. Не съм гледал много реплея. Тук има мини бекаше много добре. Или един рек. Шляп. Тук беше лош зап. Но по такова трупля. Преминаваме към бюджет. Не това е бил. Както изър, то не е много изър. Бехме много. Скоро може би. Good game, good luck. Така почваме с един майнер и един гоблен берел. Само точно на 10 елексета. Сам. Майнер е по-бърз гоблен берел. Тук много бързо сплитват до шибаните три муските, които трябва. Шибано. Между трябва нещо да пуснем за танк. Не взимам голден танка да. Не, муските към мамка ви. Шибано! Не ти спяхам един отправя. Ще му говорим. Ще бъде рип кулата спът. Така не. Тук какво закъм. Да, тук съгласно говориш. Ама изпълти един зак. What the fuck? Това беше я изпириш, бе, няма смисъл. Да, го това изпириш, като скочи. Ого. Ще си познал, нали? Тук познал. Тук познал, аз си познал от какво играе дело. Нека си... Шибам. Ще успя да хитим 20 като си. Ето най-лесно мир. Клоп. Направи най-много един хит. Който не е зли. Дам well played, защото добре играм. Като на малко получка. Се борим за помощ. Между това съм бързо. Си я пазим. Мама загази колата. Аз съм видел, че време за игра. Не слушам, че съм скърпи. Аз не дам нещо. Ето ги. Показах също. Ти винаги правите вид. Хоп. Не мога връщам. Трябва да е рибко, ама не си сме рибко. Тук е един бърз пуш. Напреди. Шибано! Ах ви! Като голем чест. И че той рибчка. Окей, така се защита. Это еще правда. Я запутал майнера. Зап. Зап спевает полезно. Гоблин ганга много е. Совсем да не дай нещо такова, аз съм казал. Ще направим ти. Ще ме спиричи. Шлоп. Лъжа. Ну тук. Сега си пусна гоблин. Един зап. Зап. Беше хубав зап. Не ми харесва какво зап. Не знам как се чуете какво правят така. Това е жап. Някакъв ми е интересно да се правим. Тук сплитвам той да течем с клетни. Good game дам, добре игра беше. Бурък. Ниче хубаво беше ударил още ни. Ще думата. Това. Тук се качи ново видео, но не ме интересува това. Well played, good game, good luck.
Amo косметика пак нормално. Нали разбирате, който играе по-широко. Дай до преценете. Мамка че. Бейби се няма какво успам. Ама, те го бих мога да изпам. Къде съм се спират. Шоп. Бил малко, тук не пострелвам. Мамка ви. Сега ще хитни по няколко пъти, ама и аз съм годен берил. Давай ярак. Ну-ка, цел, да? Стана нещо кофти. Между електричен параз. Ще нам ска друго да пушна. Той пуска всичко в атака. Воп! Сега един хубав зъб. Цяло течна, да. Схожи доста елексир, между другото. Тук нямам много сколо. Цяло, да. Изравним сме се почти на демидж. Не почти, защото моят талант 2000 не е върхен. 500. Ще 400. Какво градя, защото имаш много страна. Може да се чакам за какво градя. Дай се чакам се пусна. Моето е екзекюшно. А моето по-почти точно ми пусна нещо. Останете ли? Колко се събра. Един хит ли са? Я же вчера. Ну, что она набрела тут? Зап. Хотя он не успел защитить. Вот такой. Это возможно лисы. Или что-то джамп. Что это такое? Хоп. Я направо запну. Шлоп. Интересно, телепортов. Не, можно не вырежь. Контрзащита. Скоро. Мото контрзащита. Представляю точно. Хоть вижу на экране. Хоп. Ха-ха. А там да се заради елексира за защита бебата. Банде бабатко. Нещо ще ти става много лошо. Мене го става вече лошо вече. По-добре се пуснем. Или колко ще има майнерите. Ви определим даме. Това ще е днескашния клип. Ако ви харесва, не бъдете да таричи по каналата и да се така скара. Аз съм Лидия и чао.